Саши му. Коста, бе, мой. Взели машинка да те бръсна директно. Не. А имаш ли такава без батерия? Не. Давай я метам. Какво ще кажеш за новия влогинг тул? Мани, мани, апгрейдваш, апгрейдваш. Виж и ги оставиш. Къде вътре в Ready for battle. Готов ли си за бръсне? Да. Не трябва хора на интервю. На интервю. Не. Човек, как са се наредили всички пръчки, гледай. Как са за то? С кълъвките. Orange Point. И трите. Да скриеме твини. Да. Ай, че изтървахме сутрешното калване с тия баници. Май не е това. Май не е това. Значи не е това ни. Значи не е това. Е, това с коса. Стой, гледай дали няма начин да се объркаш. Чай, че аз как снимам, не си гледам в краката. Ще се пречукам за втори път. Ба, ще се ориентираме по рибарите. По курмораните. Викаш главната ли държим? Въпреки че не е, въпреки че тя ни води в друга посока. Да фанаме мъничката. И баси лабиринта. И то заради някакви педераси, къде са превърнали всичко в частна собственост. Казнанче, не имам прасета, съм безстрашен. Не знам кой им дава право да ограждат абсолютно всички язовири в България, така че да няма почти никакъв достъп до тях. Правят го с искър, с батак, с доспад. Вървиш километри и просто няма къде да слезеш, да метнеш пет пъти, защото всичко е оградено и всичко е частна собственост. Си купуват и язовир. Де факто. Не съм сигурен дали пътя е от тук, ама... А, тука сме, брат, тука сме. Его язовир. Имало малки пътечки, няма как да се объркаш. Ми казаха. Обаче малките пътечки са хиляди.
Сега ще видим какво се случи тук. Май сме тук, а? Ники ще те изядат, бе. Здрасти, Миша. Охо, здрасти, как е? Тая сълтина дъра да ти ще пробвам морските неща от изложението. Да. А, сега има ли нещо? Излезе ли нещо? Сега една бяла риба хвана. Един да сме с него голяма, обаче още по тъм. Ага. Кило е нещо. Супер, там на... Това, да, това е мен там ми казаха да ти. На това насъйтон, че? Да, бе. Чай да не го лигава, да не го откачим. Огромен. А тук са такива. Е, ти. Е, хубави са, не са малко твърди. Ники! Едно на едно сме с Ники, някой от нас ще си обръсне брадата след този рилов. Иначе сутринта е било... Еми... Да, еми ние се замотахме. Бяхте нещо, че не преподавахте директно на среза. Една меква закачка ли е това? Ето още един костур, Ники май си бръсне брадата, защото още не е хванал нищо там. Надявам се да не е поне. Надявам се да не е хванал нищо и да си обръсне той брадата, а не аз. Ето виждате какъв костурче. Ето тук другите, докато цъкат дребни костурчета, хората какво са направили. Хубави бели риби, искърски, редки. И те и двете са хубави. Миша, кажи колко килограма са според тебе? Да, към килограм и половина. И нагоре. Пак ли, бе? О, не. А откачи се, бе. Дей, бе. Ще трябва да се бръст. Не го снимам ли? Няма смисъл. Няма, няма. Има го на камерата и как ти удари. Това е? Мутантски костюм. Изпуснах го. Не си го и помисля. Прави ме равен, но на чий системката ми е ударил. На чий системата е ударил. Тромбе. Я гледай, това ще я се откачи. Виж ли го как е съвсем? На прозрачните дъжки. Ники, вече не водиш, брат. Равен, again.
ти го изпусна. За малко да го изпусна, ако го бех понатегнал още мъничко, ама иначе... Мудри ли ти? Това не е добре. Педерасче си, айде изтърви го. То е злобно зе. Да, е при малко фанах и няма да го скина. Красавец. То е спортен. Колко е? 4-4. Какво? 4-4, как? 4-4? 4-4 резултата. А, не, 4 на 3. Иде. Абе се бръснем. Е, Ники, Ники, Ники. Чит системата. Топата вече 4 на 4. Резултата за момента е 4 на 4, не ги ловя на основната примамка, а на тази чийт система. Малко над 40 см над карабинката. Слага малко силиконче, така не пропускате калванетата, които са в по-горния слой и в по-горния слой и по-малките костури, които са важни за този челлендж. Калването почти поспря. Сутринта е било мазало, сега вече на обяд няма толкова много, но сега ще довършиме тук с Ники, започна тук. И Ники почина да чиква, извади някаква вакса. Как вакса е, това си е атрактантче на фиш. Дали ще подейства това? Ще ще бие. Е, вече е 5 на 4. Не, с това запомни. Да. Будели, бе, будели. Положението е следното. Ники има 5 бройки, аз имам 4. А костура тотално е спрял да кълве. Май ще се бръсна аз сама. Е, сега ще го запукам с чийт системката. Въпреки че и той тук ги пере дребните, нарочено. Тук покрай брега за точки, скубе точки по точковата система. Ники ме води 5 на 4, ако не отидем на някое друго място да помятаме и не го обърна в резултата, съм до там. Добре, че не е взел машинка на батерия и че моето се щупи, да трябва да се бръсна още тук на язовир. Не, има един остър нож. С нож не имам стане. Сега ще видим как е положението. Ще отидем може би още някъде. Или ще се надяждаме с шкембе в кръчмата. Добър ден! Да питам, американки пуснали ли сте? Не сме още пуснали в консерва. Още ли няма? Да, седмица, каза шеф. Айде бе, той иде. Бегай бе, това е вашето куче, айде бърш. Помниш ли на устието на реката? Колега, излезе ли нещо? Има, да. Клен... Така ли? Е, супер! Ма сега, по това време? Да. Друго, даже преди малко е тук пред тебе ми удари. Един, ама не успях да го ловя. Аха. Един ми скъса. Верно ли е? Да. Колко голям? Еми, 500-600 грама. Вие отгоре ли идвате? Аз отдолу, точно там идвам. Да. Значи си имал среща с голям. Да, ама за съжаление ми се скъса, той е 0-10. Да. О, бе, отиде. Лошо. Да. Чули ме, Ники? Ники ме би на челенджа с едно костурче, пак е така
за малко да го бия и си бръсна брадата. И миналия път ми направи същия номер, повече с тоя брадата няма да правя челлендж. Хубавата новина е, че сме взели тук два чувала с дъгова пастърва и ще ги разселваме. Къде не се знае. На бабанкали сме ги и така, поне свършим едно добро дело, като риба не хванах. И сега остана да се обръсна. Бас си е бас. Чисто нов вид. За съжаление, за Мовембър ще съм без брада. Или да си оставам стак. Как смятате? Пишете долу в коментарите. С брада ли? Т.е. с мустак или изцяло обръсна? Решете вие. Ако този клип ви е скепил, не забравяйте да се абонирате.